Днес ще ви покажа един портфейл, който е с монетник. Повечето хора си обичат монетник. Няма как. Затова има и закопчаване отпред. Ето го. Изцяло телешка кожа е портмонето. С две прегради за пари. Много е удобно. Малко е по-висок от класически портфейл. Ето мога да покажа класически модел. 11 по 9. Този е 11,5 по 9,5 с половин сантиметър е по-висок и с половин сантиметър по-широк. Ето този е с едно отделение за пари, малко по-компактен, бордо кожа, байван, чиста черна телешка кожа, байван портфейл, доживотна гаранция както обикновено, копчета от неръждаема стомана, ръчен шев, без хастари, монетника е изцяло от кожа, здраво занитен, едно отделение отзад за карти. Тези са по-широки, могат да влезнат няколко карти и най-използваните карти могат да се сложат тук и тук. Ами това е.